аз да не се притеснявам от това, че определен пациент има високи дози. Ето сега, например, може да видиш антителата в твоя случай. Те са скочили. Трябва ли да се намали дозата? Ами, според мен не трябва. Въпреки, че е висока, даже ще отворя да видя, понеже си в чужбина, всъщност какви мерни единици са записани. Да, завишена е. Даже ти е малко завишена, което говори, че освояването не е толкова добро, въпреки, че взимаш форма, която се освоява още в устата. Тоест, това е един начин, който гарантира по-високо освояване, защото много от пациентите с автоимунни заболявания, както е болест на Хашимото, всъщност започват да имат проблеми с храносмилането или имат проблеми с храносмилането и идеята е там, че те имат понижено усвояване на витамини, на минерали и на други хранителни вещества. Което всъщност смятай при тебе, щом си го взимал отново през устата, за да избегнеш тази вероятност, ако имаш проблеми по-надолу с храносмилането, отново не е изкочило много. Тоест нормата в лабораторията е 375, а на тебе ти е 393, което говори, че е недостатъчно.